Здравейте, днес продължаваме с Ездра 9 глава. Като се свърши това, първенците дойдоха при мене и казаха: Израилевия народ и свещениците и левитите не са се отделили от людите на тези земи и спазват техните мерзости. Мерзости на ханаанците, хетите, ферезейците, осейците, амонците, моавците, египтяните и аморейците. Те са вземали от дъщерите им за себе си и за синовете си, тъй че святия род се е смесил с людите на тези земи. Дори ръката на първенците и на поводните лица е била първа в това престъпление. И като чух това нещо, раздрах дрехата си и мантията си, скубах космите от главата си, от брадата си и седях смутен. Тогава се събраха при мене всички, които трепереха от словата на Израилевия Бог, поради престъплението на онези, които са били в плен, а аз седях смутен до принасянето на вечерната жертва. А по време на вечерната жертва станах от унижението си с раздраната си дреха и мантията, привих колене и като прострях ръцете си към Господа моя Бог, реках: Боже мой, срамувам се и се червя да повдигна лицето си към Тебе, Боже мой, защото нашите беззакония се натрупаха над главите ни и престъпленията ни пораснаха до небесата. От дните на предците ни до днес ние не сме били много виновни и поради беззаконията ни, ние, царите ни и свещениците ни бяха предадени в ръката на другоземни цари. На меч, в плен, на разграбване, на посрамване на лицата ни, както е днес. И сега, от твърде скоро Господ, нашия Бог, показва милост към нас, за да се опази между нас остатък, за да бъдем закрепени в Неговото свято място, за да може нашия Бог да просвещава очите ни и да ни даде малко отдих в робството ни. Защото сме роби, но и в робството на нашия Бог не ни е оставил, а е благоволил да намерим милост пред персийските царе, за да ни съживи, за да издигнем дома на нашия Бог и да поправим развалините му и да ни даде ограда в Юда и в Йерусалим. Но сега, Боже наш, какво да кажем след това? Защото оставихме заповедите, които си дал чрез слугите си пророците, като си казал: Земята, в която влизате, за да я владеете, земя осквернена от гнусотиите и от мерзостите на жителите на тази земя, които са я напълнили от край до край с нечистотиите си. Сега не давайте дъщерите си на синовете им и не взимайте техните дъщери за синовете си. И не търсете никога мира им или благата им, за да се укрепите и да едете благата на тази земя и да оставите в наследство на потомците си завинаги. И след всичко, което е дошло върху нас, поради нашите лоши дела и поради голямото ни престъпление, виждайки, че Ти, Боже нас, се въздържал да не ни накажеш според беззаконията ни, а си ни дал такова избавление, трябва ли да нарушаваме пак Твоите заповеди и да се сродяваме с народите, предадени на тези мерзости? Ти не би ли се разгневил на нас, докато не ни довършиш, да не остане никакъв остатък или никой оцелял? Господи, Боже Израилев, праведен си, защото ние сме оцелели до днес. Ето, пред Теб стоим с престъплението си, защото поради него не можем да се изправим пред Тебе. Днешната глава е наистина едно изявление на един човек посветен на Словото, един човек посветен на Бога, един поклонник. И вярвам, че ни показва какво трябва да е нашето отношение спрямо греха, спрямо нечистотиите на този свят. Как ние наистина не трябва да се смесваме и не трябва да блудстваме с този свят, както Йоан каза: дечица, пазете се от идоли. И ако го гледаме в съвремието и някой би постъпил така, ще кажем, той много драматизира, той е прекалено краен, но в Словото виждаме, че Божиите хора винаги са били крайни спрямо греха, защото Бог е краен, той не прави компромис с греха. И да, той е милостив, виждаме, казва: Ти, Боже нас, си се въздържал да не ни накажеш според беззаконията, си ни дал такова избавление. Но казва: трябва ли да продължаваме да нарушаваме заповедите Ти, взимайки Твоята милост, един вид зададеност? И всъщност това отношение на поклонение, на ревност, на копнеж за чистота и святост е нещото, към което трябва да се стремим, нещо, в което наистина всички да растем като християни, като общност. И виждам наистина един ключов стих, казва:
Тогава се събраха при мен всички, които трепереха от словата на Израилевия Бог. Наистина това е Божия народ. Това са хората, които вярвам са годни на Бог, които треперят от Словото му. Не в такъв светски, плътски, човешки страх, а в страхопочитание. Наистина да знаеш, че Неговите думи са над всичко и над всеки. И наистина да не правим компромис. Вижте, казва, не давайте дъщерите си на тях, не търсете никога мира им или благата им. Колко често правим компромис и търсим мира и благата на този свят, вместо да търсим мира на Бога и вечното наследство. Татко, моля те да ни изявяваш там, където сме правили компромис, където сме търсили мира или благата на този свят, където сме се смесвали с нечистотиите на този свят, където сме блудствали с идоли, моля те да ни бъде изявено. Искаме да се покаем, да се отвърнем от тях, искаме да бъдем угодни на Тебе, така както Ездра се моли за народа, така и ние днеска заставаме пред Тебе и просим наистина да ни помогнеш да вървим в тая чистота и святост, да Ти бъдем угодни, да радваме лицето Ти и сърцето Ти, Господи, да почитаме жертвата на нашия Господ Исус Христос и да не взимаме цената, която Той плати за нас, за даденост в името Исус. Амин.